на будителския ви фронт, днес делата ви достойни, слави нашият народ. Че труда си благороден, тихо, скромно, ден след ден, карате духа свободен да укриля покрилен. Пълен път е с несрети, ала с неугасващ плам. Не унивайте, будете, днес поклон и слава вам. Ноември е ден посветен на делото на книжовниците, посветителите и борците за национално освобождение, съхранили през векове духовните ценности на България. Кирил и Методий, Свети Иван Рилски, Владислав Граматик, Георги Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов, Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Любен Каравелов, Добри Чинтулов, Паисий Хилендарски, Петър Берон, Петко Славейков, Захари Стоянов и още стотици радетели за българския народ. Те са помогнали на народа да се събуди от мрака и незнанието. Цветя за вас, будители народни, прекланям се пред вас на този ден, защото смисъл благородна всеки миг е озарен. От плодовете на вашето призвание нашия език донесе жив. Благодарение на вашето старание светът е толкова красив. Културата ни оцеля през вековете и заслугата отново е за вас. Затова понасяме ви цвете, защото мислено сте с нас. Надявам се, че във вашето училище и семейство празникът ще бъде отбелязан подобаващо, защото народните будители са светъл пример за нас. Те са ни завещали своята смелост и честност, своята дълбока любов към отечеството. Благодарим ви, будители!